Иван Александър, освен на обстоятелството, че има разцвет на занаяти, търговия, земеделие, изграждане на храмове, на манастири, монетосеченето е в центъра на управлението на царя и за тази цел много голяма вероятност има да разкрива втора монетарница извън Търново, която е в град Червен. Червен е в момента село между Търново и Русе. Като така наречената Балдуинова кула, която е възстановена още през 1934 година на царевец на Търново, е едно към едно копие на запазената средновековна крепост на Червен, а Червен е бил и епископски център и на практика по времето на Иван Александър втория по значение град. Разбира се, почти наравно с Видин, с Дръстър, с Ловеч, откъдето идва за цар Иван Александър, и с Средец, сегашна София. Но болярите в Червен, след като Червен е превзет от османските турци в края на 14 век, се преселват почти изцяло в сегашния град Русе. По това време се е казвал Русчук и още през 17-18 век е бил център на Дунавския вилайт. Друг такъв център е Видин, но да забележим, Русе е бил значително по-голям град. При освобождението на България той е бил около 30-32 хиляди жители, Пловдив е бил 28-30 хиляди, а сегашната столица София едва 18 хиляди. Но абсолютно правилно тогавашното Велико народно събрание или учредително Първо народно събрание определила за столица София, предвид евентуалното обединение на българските земи, част от които са били в Османската империя по това време. А Червен загубва своето значение и от един град, който най-вероятно е надвишавал 10-12 хиляди души, сегашното село няма и 1000 човека, като то по-скоро е от преселници от други населени места в Северна България, населено към момента. Всички боляри са заминали към Русе, а търновските боляри, както е известно, са се преселили в сегашното село Арбанаси и са построили по време на турското робство великолепни църкви, великолепни къщи в Арбанаси. По същия начин, гледайки, и повечето боляри са станали търговци, това, което е било изградено в Виена, в Будапеща, в Братислава, Русе е бил най-европейския град или града с най-европейски облик и не случайно е наричан Малката Виена. Монетите на Иван Александър, по-голямата част, освен на двамата млади царе, както са се наричали Михаил Асен и Иван Асен IV, са с образите на Исус Христос с Евангелие на лявата страна, а на аверса е надпис Але, т.е. от Александър, и изображение на цар, а именно
Иван Александър. Сега, и по времето на Иван Александър обаче, особено втората част от неговото царуване, е имало едно подпилване на монетите и първоначално те са тежали грам и половина, 2 грама, а някои от последните емисии монети с плоски ядра, теглото им е едва 0,70 до 1 грам, диаметър 18-20 мм. Не е изключено в самата монетарница да е извършено това подпилване. А това може да е сторено от различни търговци, които са печелили от част от среброто след изпилване на дадена монета. Това доста трудно става, но не е невъзможно. Но е трудоемко, време губещо. Но печалбите не са били малки. И поради това част от търговците са имали много точни везни, кантарчета, и когато видят, че монетата е 0,70 грама, а не грам и половина, те искат 2 монети. Те са му намерили начина да се предпазят от фалшификации и по този начин търговията е вървяла много добре, но везните са помагали на търговците. Не е никак добре обаче монетарницата да прави подобни фалшификации, но най-вероятно така е ставало. По-нататък дори имало и по-малки монети с тегло от 0,60 до 0,80 грама. Михаил Асен, това е най-големия наследник на цар Иван Александър, дори от 1332 година. Той е роден още преди царя да стане владетел, докато е бил деспот в Ловеч. Също има някои монети, но в интерес на истината знае се, че той не е бил действащ цар. Дори това апанажно владение, което той е притежавал, не е било царство, както е бил видинския владетел. Той е трети син на Иван Александър, Иван Срацимир, който е сякал монети и е бил помазан за цар от видинския митрополит. Но, преди да минем към монетосеченето на синовете на Иван Александър, бих завършил с следното. Последните медни монети на Иван Александър има и двуглав орел, който е символ на върховната царска власт. За разлика от Русия, Полша и други държави, орела не е типичен образ в българското монетосечене, но специално в последните монети този образ съществува. Иван Шишман. Той е първи престолонаследник, но от втория брак на Иван Александър с еврейката Сара, която също е приела християнството, и новото име е Теодора, както е била първата жена на цар Иван Александър и е царувал между 1371 година и 1395 година. За съжаление, изключително тежко царуване. Но трябва да се отбележи с две неща, че герба на Иван Шишман е лъв. И сегашното наименование на българската единица, която беше доскоро, по-настоящем е еврото, е българския лъв. Той е останал като наименование и на паричната единица на нашата северна съседка, която е била част от България по това време, а именно Румъния, Влахия. На Карпатите имало митници.
и са искали влашкия войвода, който е бил нещо като апанажен владетел на земите отвъд Дунава, е искал позволение на Иван Александър да открие митница. Щом иска позволение на българския цар, е ясно, че и влашкия войвода е бил подчинен на българския цар. Има една не много лицеприятна история с Иван Шишман. Той 80-те години на 14 век води война с друг влашки войвода Дан. И през тази война Дан загива. Убива го войската на Иван Шишман. Вместо двамата да се съюзат и да водят война с османските турци, естествено заедно с сръбския цар, с византийския император, а и с брата на Иван Шишман, който царува във Видин, Иван Срацимир, те си водят война помежду си и си избиват. Нещо, което от съвременна гледна точка е абсурдно, но това са били нравите в българската държава. Ние имаме няколко убити министър-председатели, все още президент нямаме загинал и да се надяваме, че няма и да има. Говоря след освобождението от турско робство и част от убитите министър-председатели или бивши министър-председатели са преди Втората световна война. Но Иван Шишман не случайно е възпят в народното творчество. Възпят е и неговия полубрат, защото от първия брак нямат една майка, един баща имат, цар Ясен. Именно Иван Асен IV. А има и Иван Асен V, брак, от втория брак на Иван Александър с втората му съпруга. Но Иван Шишман прави всичко възможно да запази българската държава. Тази мимолетна война с братовчет му Дан може да се каже, че инцидентна. Той, независимо, че приходите намаляват, той няма толкова пари да отделя за култура, за строеж на манастири, за образование и така нататък, той сече и сребърни, и медни монети, доста епоними има от негово време, над 10, но теглото вече, забележете, е ниско, между 0,50 и 0,80 грама, така че подпилването е било доста значително по това време, но България няма достатъчно приходи от данъци, част от земите са завоювани от турците. Средец пада 1382 година. Интересно, че Средец, втория по значение град в българската държава, първоначално е бил в владенията на Иван Срацимир, след това минава в владенията на Иван Шишман, но не могат да го държат срещу османските турци. Те са очаквали голяма плячка и са го завоювали в началото на 80-те години на 14 век. Византийски тип монетосечене има и при цар Иван Шишман. Той е изобразен на някои от монети прав до пояс с висока кълбовидна корона и с ореол на главата. Ореолът е характерно само за светците, който потвърждава божествения произход на светската власт и е първо българско монетосечене. Интересно, когато България запада и я грози опасност от Турция, османска Турция, защото има и Турция на селджуци и така нататък, започва царя да се обожествява. Нещо, което го има в западноевропейското монетосечене, но в българското това е единствено попадение. Иван Шишман е загинал при изключително жестока смърт. Той по времето на атаката на Търново през 1393 година се намира в Никополе.
Много вероятно е Никопол да има монетарница, но това не е доказано. И не се включва в отбраната на Търново. Но тя е над 3 месеца и като главнокомандващ се очертава главата на православната църква свети патриарх Евтимий, който освен като голям книжовник и голям духовник, се оказва и като голям пълководец. Изключително успешно води отбраната и обстоятелството, че единственият кладенец, откъдето защитниците на Търново временно няма вода, те излизат и през това време турците нахлуват в града. Жестоко се разправят с българските боляри, като една част отиват в Османска Турция, в Мала Азия на заточение, включително и патриарх Евтимий, който бива заточен обаче в Башковския манастир, който по това време е във властта на турците. Южно от Асеновград се намира. Нерадостна е съдбата на Иван Шишман, който е изведен от турската войска, която е превзела с щурм Никопол, и пред очите на всички граждани на града и на защитниците на Никопол той бива обезглавен. Изключително жестока смърт. Но той наистина героично се бори до последно с османските нашественици и не случайно отношението към него е изключително жестоко. Има различни типове монети, сребърни, с образа на Света Богородица, Оранта с младенеца и от двете страни по една шестоъгълна звездичка. Отново царя, пак на реверса Света Богородица. И най-характерно е тази инфлация на монетите на цар Иван Шишман предвид тежката икономическа обстановка и обстоятелството, че над 2/3 от българската държава е превзета от османските турци. Няма как да удържа и монетите да му бъдат с теглото на своите предшественици. Това важи и за билоновите монети. Най-вече медни и така нататък. Бронзови. По-рано билоновите монети са въведени от император Андроник II Палеолог в края на 13 век. И на тях е изобразен царя, има и титлата цар. Има и лъв на монетите и в продължение на близо 150 години националната единица на България бе именно лъв. Лъв до началото на новата ера имало по земите на Балканския полуостров, но едно от първите животни, които са унищожени от тогавашния човек. Другия владетел български по това време царувал в град Видин и Видин от 10 на години обявен за старопрестолен град не случайно. Той е бил българска столица над 75 години, а именно от средата на 14 век, със сигурност до 1422 година и вероятно до 1430 година, когато Видин и Видинска област е влязла в данъчните регистри на Османската държава. Щом данъците се плащат в хазната на османските турци, ясно, че града е бил завладян от тях. Преди това няма доказателства, че е така. И поради тази причина
обвиняват често, че Иван Александър е бил много слаб цар, което изобщо не е вярно, тъй като е разделил държавата на три. Което е вярно. Той е обособил Видинското царство като апанажно владение на големия си син Иван Срацимир и Добруджанското деспотство на деспот Иванко, а преди това на баща му Добротица, които са от рода на Георги Тертер, тъй като и двамата завършват с фамилията Тертер. Но и двамата винаги са твърдяли, че са част от българската държава. Да минем обаче към видинския владетел цар Иван Срацимир. Независимо, че по-голямата част от България, средна България, а и Софийско и голяма част от Тракийската долина е била към царството на Иван Шишман, съвсем не е за подценяване държавата със столица Видин на Иван Срацимир. И забележително е, че Иван Срацимир е помазан от видинския владик. Няма доказателства, че е помазан от патриарх Евтимий, законния български духовен глава. И малко по-късно обаче цар Иван Срацимир е преценил да се отдели от духовното водачество на патриарх Евтимий и е преминал към Цариградската патриаршия, в който не е било от особено значение, но в службите местния митрополит и всички свещеници във Видинското царство са споменавали не патриарх Евтимий, а Цариградския патриарх.